Госпожо, бихте ли се представили? Да, казвам се Васка Григорова Станева, живея в Монтана. Така. Преди да дойдете вие тук на преглед, как се чувствахте? Преди да дойда на преглед, се чувствах силно главоболие, високо кръвно. Да. Просто бях нервна. Около 5 възела ми казаха, че имам щитовидната жлеза, като преди 30 години ми е ваден един и сега се появили още 5. Да. Също така на 3 пъти в София са ми разбивали и вадили камък от левия бъбрек. След като дойдох при вас на преглед, вие ми дадахте билка за щитовидната жлеза, която вече 6 месеца кипих. Дори ми изпращахте, обаждах се по телефона. Също ми дадахте и билки за бъбрека. Като направих първото, което ми дадахте едната билка, трите дни за жлъчката, за жлъчката, просто ми идваше така, след като изпих, така, просто да лета. Така лекота, се чувствах лекота и се чувствах, да, много добре. Кръвното усещах, че вече не ме боли главата, станах по-спокойна, не съм така нервна. И реших, вие ми казахте, след 6 месеца да мина на проверка. Така. Сега това ме зарадва много, че вече нямам камъни. Не съм въобще влизала в болница. Преди това имах много бъбречни кризи. Не съм идвала и просто усещам тук щитовидната жлеза. Беше ми много подбухнало. Сега нямам. Това много ме зарадва. Подутото го няма. Подутото го няма, да. Това много ме зарадва, че нали вече възлите, както ми казахте, са изчезнали, а също така и бъбрека. Много съм ви благодарна, много съм доволна от вас. Вече нямам и високо кръвно. Кръвното е нормално. Да, чувствам се много, много спокойна и много доволна. Пожелавам ви все така да работите, да помагате на хората и да сте жив и здрав, да бъдете и да помагате на всички хора.